В дербито на третия кръг за Купата на България по волейбол за мъже Добруджа 0-7 победи Левски с 3-2 в зала Добротица. Гостите от София спечелиха първия гейм с 25-21. Добруджа 0-7 обърна развоя на срещата в своя полза, като в следващите две части сините останаха на 19 и 20 точки. Левски взе четвъртия гейм с 25-19 и вкара мача в тайбрек. Решителната пета част бе за Добричли 15-12. Така Добруджа 0-7 се класира за финалния турнир в надпреварата. Много хора имат контузии. Бориме се, стискаме зъби и играеме за имената и за клуба. Отбора на Добруджа игра с по-малко грешки и като цяло игра по-добре. Излезнахме с такава нагласа за този матч, да вярваме, че можем да постигнем победата, защото могат тези момчета, а не защото трябва да отидем в Монтана. Да се докажем, че можем и да зарадваме нашите фенове. Припомняме, че Добруджа 07 неизменно достига финала за Купата на България по волейбол за мъже в последните 4 години, като на два пъти изпечели турнира.